Днес стартирахме с детска работилничка за тикви и изработка на фенери. Какво рисуваш? Спонджибок. Какво си облечена? На фея. Кой ти помогна в костюма? Мама. Тук децата при нас рисуват тикви, правим фенери с различни видове фолио, за да може да стане страхотен фенер вкъщи. Беше страхотно забавлението. Взимали сме всички необходими мерки, които са по предписание на областния щаб. С предружител на метър и половина два разстояния всички. Когато се освободи место, се пуска веднага дете, което да застане да рисува, за да няма голямо струпване. И също така имам колега, които следят за разстоянието между хората, заради пандемията. Благодарение на хората тук, организацията е великолепна, просто спазваше се всичко, което е необходимо. Стараем се да сме много, как да ви кажа, да внимаваме, защото все пак са деца. Просто сапорта на МОЛ е уникален. Тя вече няма брето. Тук тя се едно плаче. Тук тя се едно се отраскала. Като какво се облякла? На вежица. Тенци. Тенци. Защо избра точно това? Щото няма друго. Защото нямам друг костюм. Черешката на тортата можем да кажем, че са трупа от фокусници, мимове, огнегълташи от различни континенти, които се ситуират тук, специално при нас, в цирково шествие. Решихме да е цирково шествие, именно за да няма струпване на хора на една конкретна точка, а да бъдат разпръснати на свободен принцип из целия мол. Ще се насладите на цирковото изкуство на кокилари, ще има клоуни, ще има уникално огнено момиче, Fire Girl, ще има жонглер, ще има също така саксофонист, който идва от Испания. Тук е място да кажа, че ще имаме и още едно международно участие. Един от кокиларите е от Венецуела.